Заповядай да видим какво ще правим. Не знам. По принцип, какво да кажа? Какво да Аз кажа? нямам, да. Добре, ние правим пострижки само. Да, пострижка и матиране. Кой искаш да го Еми монтираме? не знам. Също не знам. Малко ще го потъмним. Да, по-добре. Да. Иначе прическа не знам. Преди съм си мислила за нещо като етажи неща да си правя, обаче Чуплива ли ти е? да, май ми е чуплива, да, не е права. Просто е тежка. Тежка е много. Да, и то е дълъг пласт, много натъжава напред. Да. Правим някакво фейсфрейм, че малко пластчета, Добре. за да отворим цялата тета. Аз съм за. Как си се снимането? Добре. Yes. Мисъл, нямам претенции. Също. Абе, ние матиране трябваше да направим. Да. Ние се плямпаме, ама... Да. Айде обратно в мивката. Айде. Специален ли станеш ми слагаш? Да. Що е това? Това е израелска серва. Това е продукция от Израел, който сега ще ги внасим в България. Вау! О, яко. Да, сега си имам форма, но трябва да правим обучение на мъжа. Да, ще трябва. Мъжа ще трябва да се научим. Ще трябва да го обуча. Мале, колко много писа. Мале, колко много писа.